800 000 палестинци се превръщат в бежанци в палаткови лагери и в изгнание, а в днешно време те са вече около 6 милиона. Арабските държави, отслабени от окупацията, се опитват да направят нещо и изпращат 7 арабски армии с мизерно, а отчасти и негодно въоръжение, изчисленост много по-малко от сионистките банди, подкрепени от Великобритания и снабдени с най-модерната за времето военна техника. Ясно е, че съдбата на палестинския народ е предопределена. Израел е обявен върху 78% от палестинските територии, т.е. повече от постановеното в резолюция 181 на ООН от 1947 година. По-късно йорданският крал Абдулах обявява присъединяване на западния бряг на река Йордан към Йордания. Газа попада под египетска военна администрация, а палестинският проблем се превръща в бежански проблем. На 1 януари 1965 година е публикуван първият манифест на движението Фатах, в което се обявява началото на въоръжената борба за освобождение на Палестина под ръководството на мъченика Ясер Арафат. Едно след друго се създават движенията на палестинската съпротива, които потвърждават курса на въоръжена борба. На 5 юни 1967 година със светкавична агресия Израел окупира останалата част от Палестина, западният бряг и ивицата Газа, както и териториите на Египет и Сирия. Отново започва пътят на прокудата и бежанските лагери. Това поражение предизвиква болезнен отглас сред свободомислещите хора от цял свят. Въпреки ужасния шок, синовете на палестинският народ продължават борбата, вписвайки епични страници на героизъм. Битката при Ал-Караме през 1968 година доказва, че да се устои е възможно, стига да има политическо решение, воля за твърдост и истинска готовност. За битката при Ал-Караме Ясер Арафат разказва: في البداية كنا لوحدنا، ولكن بعد 5 ساعات اشتركت بعض الكتائب الصغيرة من الجيش الأردني في القتال معنا من دون تعليمات من قيادتهم المركزية، ولكن في النهاية أصبح ذلك أول نصر تحرزه الأمة العربية بعد هذه الهزيمة الكبيرة في عام 1967. For the Arab nation after this big defeat of 1967. През 1974 година Ясер Арафат е посрещнат в ООН като световен лидер на национално-освободително движение. Тогава той произнася прочутата си реч, в която казва: "Нося пушка в едната ръка и маслиново клонче в другата. Не оставяйте маслиновото клонче да падне от ръката ми." Неговата черно-бяла кофия се превръща в световен символ на освобождението. Палестина е приета като наблюдател в Общото събрание на ООН. Въпреки болезнените компромиси, направени от